зрелите потребители на YouTube. Днес ще ви покажа как да си изтеглите тема на Windows 8, тъй като сте на Windows 7. Но аз ще покажа как да си изтеглите на Windows 8. Така, зато в Google, в Google става, същия нямаше никакъв понеже при прозорец, който правим. И така, значи цъкате Google. Значи аз искам да влея друго Google и пишете в един пич, който ще се върне в него. Тема ще ви покажа как да тегла. Искам да влея. Изчакайте малко. Добре. Как да си тема. Сега пишем как да си сложим тема. Ето пиша, че казвам. Цъкате да напишем. Ето видите този туториал. Имам страшно вълния. Така, аз да го гледах. Ще дам линк откъде да се теглите. Теглите го. Може да го отворите вече. Теглите тази така наричана програмка. Цъкате Download. Download цъкате. Ще покажа най-демонстранно как да го направите. След това, чакайте това да ви заради, ще позирам докато се заради това и ще се върна с малко. Така хора, върнах се отново. Изтегли се нещото. След това може да затворите този интернет тук. След това, цъкате дето сте го записали самата програма. Къде сте записали. И първи спадки. Тук. Хора, ще се връщам малко, защото имам да направя нещо и се връщам след колко минути пак. Хора, отново съм тук и сега ще покажа как да си го изтеглите. Аз мислех да го таковам, но нещо ми бъгна и не можа да се изтегли, така че ще опитам по друг начин, ще опитаме още един начин. След това цъкате Download и си го преписвате някъде смисъл. Те го чакате да се изтегли. И после ще покажа начините, които ще трябват. Така, чакам си там. Съжалявам за малкото прекъсване за това, така че първи път малко се прецака. После ще ви покажа. То самото нещо е с WinRAR. Много ми помага мен точно. След това ще го бъде в описанието. И ще ви помогне смисъл как да си го направите смисъл. И ако сте на по-мощен процесор, това може да ви това ще ви помогне смисъл. Това нужда трябва и на Defender, който ми е приятел и той много иска да си сложи Windows 8. Така темичка, обаче той ще си бъде на Windows 7. Обаче сложи тема на Windows на Windows 8 ще има темичка. Сега, значи, ето, на мен е така бълва. След това отваряте това, дето сте го записали. Изтеглям файл, ето, е това нещо. Цъкате го върху него. И оп! Скарвате ето това, разхивирате го. Разхивирам го, например, работен плод го разхивирам, ето го. Самото нещо. Ги разхивирам нещата. След това да го затворите това. Може да го делетнете дори, няма да ви трябва. След това отваряте темичката, самата тема я отваряте. Цъкате два пъти върху нея. Цъкате да, приемате ли, да искате ли, цъкате да. И сега. Цъкате тук. И трябва да го направите и Disable. Задължително. Цъкате на Disable. Цъкате на Install. След това чакате да ви се изстане самото нещо. Това е едното нещо, което искам да ви кажа за Windows темичката. Много е добра, много ми помага. Тук трябва да причакате малко, колко да зареди. Това, че може да го затворите, няма да ви бъде нужно. Беше като се стелира тази тема. Ето, виждате, чакате, точно. Ще ви покажа какво трябва да направите, за да ви тръгне самата тема. Така. Зареждате, това го гледах от един клип.
че е добър, абонирайте за него, т.е. има също така на геймплей игри и на много различни неща. Така че, да. Колкото ме разбирам, ще ви покажа как случайно да го направите. Ето, клипът, не знам колко стана дълъг. Ще проверите, той стана 5 минути. Не е много голям. Тъй. Ето, чакате още малко. И така. Чакате. Става малко по-бързо. Аз в момента имам процесор много мощен и ми позволява да си по тази тема. И ще ви се промени съвсем по друг начин, ще ви бъде яко. В смисъл, ще бъде много по-яко. Тази тема е правила специално заради моят приятел или заради яко и пичове. Така. Сега ще изпиша едно нещо. Не помня аз кога. Тук трябва да почакате малко също. Също се чака. Чакаме малко. Ето още маничко. Така, сега ще изпиша едно нещо. Ето, моля, чакайте. Ще изпише. И ще ви покажа едно нещо. Вече като сте сложили на вашата тема. Също е готова темата и ще му да имате. Така, чакайте малко. Ето, сега. Искам това да бъде за този клип. И след като цъгнете на това, самия компютър ще ви се рестартира и ще имате темичка на Windows 8. Така, така ще изглежда. И дано ви е харесало. Коментирайте и чао, чао!